среден ден на полицейско недоволство и в Югозападна България. В обедната си почивка униформени от Благоевград излязоха на мълчалив протест пред сградата на полицията и пресичаха пешеходната пътека многократно. В Гоце Делчев пък около 30 полицейски служители блокираха възлово кръстовище в града. Част от протестиращите бяха подкрепени от близките си. Движението в района за кратко беше затруднено.